Здравейте и добре дошли от мен, Анри. Днес ще ви представя как да пазаруваме онлайн от сайтове, които не са в България. Главно ще наблегна на eBay и Amazon, но ще разберете и как да пазарувате от всеки един друг сайт. Голяма част от проблема идва това как ще си получим стоката и още ще засегна или по-скоро ще дам идея на всички, които искат да се научат как като търговци в Amazon ще могат да си върнат стоката обратно, ако нещо се случи и трябва да се репакетира или пък разни други неща. Така, нека вземем, например, поръчваме си нещо от eBay, идва в България, стига до български пощи, до вашия адрес, оказва се, че вас ви няма, остават ви бележка, пощата е счупена, бележката се загубва. В смисъл, не искам да ви натоварвам повече с излишен стрес. С какво аз бих направил в случая с доста по-малко стрес от този с български пощи. Вижте, нямам нищо против тях. Сайта, който ви представям, това е Gubco, не правя реклама. Просто съм доволен от тяхната услуга и също така, ако напишете в търсачката Related Gubco или Gubco, ще откриете други други сайтове, които извършват подобна услуга на тяхната, така че всеки от вас може да направи своя избор. Аз съм работил с Gubco и стоките, които съм получил през тяхната платформа са трицифрено число и до сега не е имал абсолютно никакъв проблем и обслужването ми е безупречно. Не казвам, че примерно ggBG.bg са по-лоши от тях или доставка от Anglia.com не стават. Просто работя с Gubco и до сега не съм имал никакъв проблем. Така че всеки един от вас може да си избере партньор или в доставките на стоки. Сигурен съм, че не е необходимо да преминаваме през стъпките за регистрацията. Всичко е на български, както виждате. Имейл, парола, трябва да си напишете имената на кирилица, после имената на латинеца, вашия телефон. Както виждате, имат на всякакви офиси, където може да отидете и да си вземете стоката. Отделно може да използвате и куриери. Това вече като се регистрирате вътре в платформата ще видите всичките подробности. След като направите регистрацията, вие ще получите, например, в адрес в UK и от тук си избирате или адрес в Германия. И сте готови да поръчате вашите стоки. Например, нека се върнем пак на този Black & Decker. Тук отдолу, както виждате на Description, и на т.е. отиваме на Postage and Payment. Сега виждате ли, тук дори нямаме България, така че варианта може да го поръчаме само до UK. Даваме си адреса от Gubco в UK и стоката, адрес, който Gubco ни е дал в момент само в UK. Като задължително ви ще изписвате ID номера и имената си на латинец. Така че попълвате просто както са ви описали хората от Gubco и стоката ще стигне при вас за горе-долу седмица-две. Друг пример на дамите, който бих могъл да дам, това е пример, влизате в Amazon Испания, искате да си купите чанта, съответно харесвате си ето тази чанта, регистрирате се в Amazon, регистрацията също е супер лесна, не е нужно кой знае какви неща и там където трябва да напишете адреса ви за доставка, ако вече пък имате регистрация, просто когато поръчвате давате адреса, който ви е дал Gubco, примерно за Германия или за UK, няма никакво значение. Стоката ви ще стигне примерно от Испания до Германия, мисля, че или до Германия може би ще стигне по-бързо или до UK. Почти еднакви са горе-долу, когато на където пише Prime или Premium, тук както е на испански, стоката стига доста бързо. Ако имате регистрация в Amazon, примерно в Европа, като FBA Seller, един от вариантите да си върнете стоката именно с помощта на Gubco, отивате в Inventory, на Manage FBA Inventory, тук съответно маркирате стоката, която искате и имате вариант, в който можете или да си върнете стоката, или да я унищожите, или да я изпратите на някой клиент, който иска промоция.
Варианта, в който примерно решавате, че трябва да си върнете някаква стока поради някаква причина, тъй като тя е с нарушена опаковки и вие тук ще си я препакетирате и ще изпратите след това наново в следващия ордер. Да кажем, например, че имате някакъв доста скъп продукт, който не искате да го унищожавате. Избирате си продукта, натискате Create Removal Order, след това отидете на Go. И сега тук е варианта, в който вие, ако искате, може да унищожите стоката, а другия вариант да си получите стоката обратно. Попълвате адреса, който ви е дал Гъбко. От тук след регистрацията Гъбко ви дават един адрес. Попълвате го този адрес тук и съответно натискате Send и до седмица-две си получавате стоката, която имате в Amazon FBA селърския акаунт. Това е, което мога да ви кажа за Гъбко. Искам да благодаря на абсолютно всички, които изгледаха видеото до край. Ако искате да ме следите изкъсо, можете да лайкнете страницата на Gibbon.bg. Ако искате да получавате допълнително известие, когато публикувам нещо ново, може да натиснете All On. До нови срещи, бъдете здрави и знаещи!